слабо шум изгряващата звезда на Майкс Джим Солат Салимова! Шампион по кикбокс и самбо на Азербайджан, както европейски шампион по традиционни бойни изкуства, въпреки че изглежда по-крехка и така по-мисличка от Албена, тя е типичен файтър и практикува изключително агресивен стил на игра в клетката. Аплодисменти още веднъж за Солат Салимова от Азербайджан! Срещу Солат в клетката ще се изправи. Искам да чуя много силно, много шум за Албена Ситнилска, дами и господа! Абсолютно всички титли на Албена, тъй като тя доминира в европейските първенства по тайкондо и кикбокс от 2004 година, когато печели първото си злато. Въпреки тежката контузия през 2015 и последвалото майчинство, Албена се връща ударно през 2017 на бойната сцена и отново печели европейски титул по тайкондо през 2017, както и през 2018. Също през 2017 Албена завоюва бронзов медал от световното по корейския стил, а миналата година става и европейски шампион по кикбокс. Много шум още веднъж за Албена Ситнилска! Albena Ситнилска!
Rich Mitchell. Thank you.
Come on!
Стоп! Не позволи на азербайджанката да припари до нея по никакъв начин.